Технически анализ на валутния пазар за 13 декември. Започвам с двойката евро-долар. При нея видяхме потвърждение на правилото, че новините не успяват да пречупат трендовете от по-голям порядък. Това видяхме от поевтиняването на еврото след коментарите за ниските ръстове на икономиката от еврозоната за следващата година, като разпродажбите доведоха до поевтиняване на еврото до подкрепата 1,2888 и след това това поевтиняване беше възстановено на 80%. Като в дългосрочен план картината даже става все по-позитивна от гледна точка на технически анализ. Аргументите за това са първо пробивът на нисходящия тренд, който започна на 5 декември. След това виждаме от седмичната графика, че котировките вече са над нисходящия тренд, който започва на 1 май 2011 година. Слизайки на малките графики, виждаме, че цената и котировките са минали над него, върнали се за тест, след което възходящият ценови канал остава в сила. И третият аргумент е тестът, който тече в момента на динамичната съпротива през последните два върха от 17 септември и от 17 октомври. В момента котировките са именно на това ниво и предполагам, че в момента ще видим някаква корекция, която да изкара търговията от възходящия ценови канал или поне консолидация под съпротивата на точка 3080 и търговия над това ниво за мен ще бъде сигнал за продължение на възходящия тренд от голям порядък към следващата дългосрочна цел на точка 3485. При двойката паунд-долар поевтиняването на долара се отразява в по-малка степен. Вчера двойката преодоля съпротивата, която начертава на графиката и в момента котировките се вършат за тест на преодоляната съпротива. Ако възходящият тренд от 4-часовата графика се запази, предполагам, че възхода на паунда ще продължи и над съпротивата 1.6177 към следващата цел в посока нагоре 1.63. Ниската волатилност на двойката долар иена, както прогнозирах вчера, доведе до импулсивно възходящо движение, което за няколко часа преодоля последователно съпротивите 82, 80 и 83. На по-голямата графика виждаме, че котировките вече са над консолидацията, която се развива вече години и половина, която представлява също намаляваща волатилност от по-голям порядък и евентуален изход с посока нагоре вероятно ще доведе до импулсивно възходящо движение от порядъка на седмичната графика към далечната цел 95 йени за долар. И двойката австралийски щатски долар. Тук възходящият тренд се ускори и търговията вече приближава съпротивата 1.0620. На седмичната графика виждаме, че котировките приближават горната част на формиращият се триъгълник, като изход над него за мен ще бъде сигнал за продължение на възходящия тренд, който го виждаме на месечната графика, започващ в началото на 2009 година. Така че пробив на 1.0620 вероятно ще създаде търговска ситуация с добро съотношение риск-доходност за дългосрочни дълги позиции към върха от 24 юли 2011 при 1.1079